Добър вечер! През нощта и утре ни очаква нова порция вятър, студ и сняг. В източна България ще духа умерен и силен северен вятър, ще има значителни валежи от сняг и навявания. Край морето валежът ще е от дъжд. Затова и в тези райони е обявен предупредителен оранжев код, а за областите Габрово и Стара Загора – жълт код. В Западна България обстановката ще е по-спокойна, вятърът ще е слаб, а снегът по-малко. Атмосферното налягане ще се повишава. В планините ще вали сняг повече в масивите от източна България. Билата ще са в мъгла. По високите и откритите части ще духа силен и бурен вятър от север-североизток. Температурите ще се понижат. Средиземноморски циклон е причина за облачността над Балканите. Утре на полуострова температурите ще се понижават. Ще бъде облачно с валежи, в повечето места от сняг, в Гърция и Турция от дъжд. Значителни ще са количествата на валежите в източните райони, където ще духа умерен и силен вятър. Ще има навявания. Утре облачно с интензивни валежи от дъжд ще бъде времето в Великобритания и Западна Франция. В останалата част от Западна Европа ще бъде облачно, на отделни места в Германия с слаби рамежи. В Централна Европа на места се очаква слаб сняг. Студено и сухо ще бъде времето в Източна Европа, но какво да кажат в Сибир, където температурите паднаха под минус 50 градуса. И у нас четвъртък ще застудее, е не чак колкото в Сибир. Температурите ще се понижат с 2-3 градуса. Ще остане доста ветровито и това ще засилва усещането за студ. Валежите обаче ще спрат. В петък ще е почти без валежи. Вятърът ще отслабне. В събота ще бъде доста студено, на места ще превали слаб сняг. Ще остане доста студено. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!